Знаете ли, всеки път преди началото на шоуто се вглеждам в това какви хора идват на рацио и всеки път се изненадвам, всъщност какво многообразие виждам. Видимо, тук имаме хора на различни възрасти, различен пол, с различни вкусови, модни предпочитания, хора с различен произход и минал. Със сигурност обаче има едно нещо, което ни обединява и струва ми се, че това е така неугасващата жажда за информация и любопитството, което изпитваме постоянно. Сякаш по един или друг начин ние сме се впуснали в една безкрайна игра, при която се опитваме да наредим едни малки безкрайни парченца от един голям, огромен пъзъл в някакъв жалък опит да се опитаме да построим една кохерентна картина на сътворението, познанието и на човешкото състояние. С цел да се успокоим. За щастие обаче, струва ми се, че успокоението и удовлетворението не са характерна част от човешката природа и слава Богу. Ако това беше вярно, майче, до ден днешен щяхме да седим в пещерата и да чукаме с остри камъни в опит да се стоплим. Но да, свойството да се чувстваме удовлетворени и спокойни не е характерно за човешкия вид. Това, което е характерно обаче, че някакси във всички у нас дреме странното усещане, че природата, елементите и скритите закони на случайността са тук, за да ни погубят. И това винаги е било вярно. И исторически, струва ми се, че човечеството винаги е било водено и всичките му усилия, стремежи и въжделения са били част от опита ни да опетомим природата и да я трансформираме, така че ние да се чувстваме удобно в нея. И лека полека май се научихме как да го правим това нещо добре. Научихме се малко по-систематично да наблюдаваме природата, да дисектираме и тестваме нейните закони. Научихме се как да боравим с информация. Открихме логиката, философията. Като естествено последствие на това нещо, започнахме да подлагаме на съмнение авторитетите, да се съмняваме в правдивостта на традицията. Започнахме някакси да се оттърсваме от това фаталистично усещане, че нашето бъдеще е предопределено. И някъде близо преди около 200 години започнахме да усещаме, че имаме контрол над собствената си съдба, а не сме просто тук, за да оцелеем. Слава Богу, по време на цялото това пътешествие открихме и нещо друго. И това е, че сме органична част от тази планета. Че сме част от целия космос. Разбрахме, че дървото, с което строим домовете си, всъщност спи, диша и живее с почти човешка осезаемост. Осъзнахме, че светлинките, които гледаме в небето, не са просто някакви си бегли светлинки, а са всъщност слънца, в чиято отроба се раждат елементите, които изграждат телата ни. Разбрахме заедно, че с амебата, червения домат, Иван Гешев, Майя Манолова, всички сме семейство. Да. За съжаление. Във всеки случай, дори и да не си тръгнете удовлетворени от днес, дори да не успеем да построим една цялостна картинка, едно нещо е сигурно. Мисля, че всеки един от вас ще се тръгне убеден в силата на човешката мисъл. И тук, по повод мисълта, ще си позволя да цитирам великия философ Бърнард Ръсъл, който казва следното нещо. Нищо на света не плаши хората повече от мисълта. Нито разрухата, нито дори смъртта. Мисълта може да бъде едновременно пагубна и животопроменяща, унищожителна и ужасяваща. Тя е безпощадна към привилегиите, институциите и привичките. Тя се взира в дълбините на ада без капчица страх. Тя е велика, пъргава и свободолюбива. Тя е върховният човешки триумф, който озарява света. Дами и господа, аз се казвам Петко Желязов. Добре дошли на Рацио.